На церемония днес кметът на Благоевград Румен Томов и групата общински съветници в местния парламент положиха клетва. Томов официално пое властта, предадена му символично от временно изпълняващия длъжността градоначалник Иво Николов. Пред журналисти Румен Томов заяви, че в края на седмицата ще обяви заместниците си, а за днес са предвидени срещи с шефовете на отдели, от които очаква да набележат 10-те най-спешни проблеми за решаване в община Благоевград. Изграждането на един нов облик на Благоевград, един работещ град с нова бизнес среда в него. Един град, в който жителите да бъдат щастливи, че живеят в нашия град и заедно с всички, които сме в тази зала, да допринесем за това. Благодаря ви още веднъж. На две поредни гласувания съветниците не избраха председател на Общински съвет Благоевград. Кандидатурите бяха две – Андон Тодоров и Рашко Динков. За Тодоров гласуваха 19 съветници, а за Рашко Динков 16. При първоначалното гласуване само един глас не стигна на Андон Тодоров да оглави Общински съвет Благоевград. 20 от общинските съветници гласуваха за него, а 15 за Рашко Динков. Нямам избор председател. Борбата за председателското място на Общински съвет Благоевград ще продължи на следващото заседание.